Здравейте! От доста време не съм се появявала в канала, но понеже напоследък ми се струва, че една честа тема в разговорите ми с мои познати и приятели е кралят на пектаклите, реших да направя едно кратко видео за него. Разбира се, на много хора въобще няма да им резонира. За някой би ще бъде просто интересно. За тези, които е интересно, може все пак да натиснат един лайк или поне да се абонират за канала. Това не е задължително, разбира се. Каква е темата? Темата е какво ще ни донесе кралят на пентаклите. А защо я правя темата? Ами, примерно, защото сме в период, в който управлява Телецът. Това е една от земните зодии, разбира се. Кралят на пентаклите е най-земният от кралете. Второто нещо, което ме кара да направя това клипче, е, че установих, че за много жени е важно удобството, комфорта, приятното прекарване. Тези неща всичките са по Телец. А кралят на пентаклите някак ги умее тези неща. Друг е въпросът, когато човек намери своя крал на пентаклите, до каква степен е крал и колко е велик. Това пък е съвсем друг въпрос. Защото едни са много велики, имат замъци, мощни каляски с хиляди коне под капака. А други крале на пентаклите просто имат една монета в скъсания джоб. Та зависи от това колко е велик кралят на пентаклите. Всеки обаче има своята кралица, така да кажем. Защото и на мен ми се е случило някой да ми казва: принцесо, искам да си моята кралица. Друг е въпроса каква кралица ще стана. Това друг път ще го обяснявам с кралиците. Сега сме на темата с краля на пентаклите. Понеже той е човекът, който управлява материалните придобивки, така да се каже, нека да видим какво ще ни донесе нашия крал на пентаклите. И първото нещо, което донася, е паж на мечовете. Че хора, ако имате някакъв талант, хубаво е да седнете и да си го развиете. Защото кралят на пентаклите казва: сега е момент да монетаризирате своя талант. Тоест, ако вие развиете на някакво ниво таланта си, е възможно и да спечелите от него. Другото нещо, което казва кралят на пентаклите, е седмица жезли. Работете. За да получите, трябва да работите. В периода, който управлява краля на пентаклите, е необходимо изключително много труд. И може да чувствате, че целият свят ви е враг. И дори най-близките ви приятели може да ги усещате като врагове. Но е добре да започнете да израствате. Защото ако имате възможност да развиете някаква своя дарба, свой талант, свой занаят и вие го направите в този период, много е възможно наистина да спечелите и да монетаризирате своите възможности. Благодаря на всички, които имаха търпение да изслушат видеото какво ще ни донесе кралят на пентаклите. Вероятно очаквахте да кажа някакви други неща, но просто не съм на кеф. Довиждане и до скоро!